искаш да продължаваш да имаш проблеми, просто пропусни това видео. Независимо дали става въпрос за свежия пролетен бриз, горещото лятно слънце или студения зимен хлад, тялото ти се нуждае от подкрепа. Ето я и твоята подкрепа. Алоe Vera гел за пиене Имунно Плюс. Той дава тласък на имунната ти система с Алоe Vera, джинджифил, лимон, мед и ключови витамини като С и цинк. Той укрепва имунните ти клетки и помага на тялото ти да остане готово за всичко. Независимо дали си след много хора и се сблъскваш с променливото време, гелът за пиене Алоe Vera Имунно Плюс е твоят ежедневен щит, за да останеш силен и здрав. Ако искаш да се чувстваш добре през всеки сезон, пиши ми.